Преди да прочетем всеки един поздравителен адрес, който пристигна до Българския културен клуб Скопие, организатора на честването в Смилево по повод 110 години от Илинденско-Преображенското въстание, предлагам да ни бъде прочетена статията Илинден от Димитър Поп-Пандов, публикувана в юбилейното списание Илюстрация Илинден, което след 86 години от излизането на първия брой се възстановява от Българския културен клуб Скопие. Поздравления до Българския културен клуб Скопие за прекрасната инициатива. Всеки един присъстващ на честването в Смилево ще получи едно списание след официалната част на честването. Сега нека да чуем статията Илинден. Слава Богу, че в пустинята на нашата съвременност имаме сочни оазиси, тето да можем да се спрем на почивка, да преценим изживяното през изминалия път, да отдъхнали, отпочинали, да се здобим с нови сили за по-благополучен вървеж напред. Чутовен устрем, всички сили на народа ни, мъченик за постигане на свещени народностни идеали. Жертви прекомерни, неизчислими, незаменими и свидни. Страдания, които друг народ не би могъл да понесе. А резултатът? Неосъществени и най-справедливо очаквани надежди. Много разочарования, голема душевна и морална покуса. Но днес е Илинден. Един от най-големите, най-благодатните, най-главните оазиси за изморените наши души. Народът ни е отбелезал много славни дати в историята си, които ни говорят за бляскави прояви на високо родолюбие, чуден героизъм и всеотдайност при изпълнение на народностния дълг. Измежду тях Илинден, 1903 година блести най-ярко и величествено, защото подетата на този славен велик ден акция бе най-добре организирана и извършена дела в най-големи размери, в най-голем обсек и при най-голема героична проява на духа. Целият народ от Воден, Костур и Охрид, Дордошар, Пирин и Странджа и Черното море, здраво обединени в общ стихиен стремеж към свобода, възпоменен и решен дружно да поведе огнената борба, взе всеотдайно участие в тая борба. Даже жените и децата взеха участие в нея със същата храброст и ентусиазъм, както и мъжете. Дадоха се жертви големи, страхотни. Цел един народ да понесе най-жестоките страдания и мъки, да не прокълне никого, а смело и гордо да извика: нищо. Без жертви и страдания свобода не се добива. Ако на пролет комитет ни повика, пак ще се дигнем да продължим борбата. Що нищо по-велико могат да ни посочат историите на други народи. Бледо и съвсем накратко казано, това е Илинден. За кого прочее нема да послужи за животворен оазис, в който да се спре, да опресни силите или да подкрепи духа си? Народ, който може да се гордее с подвизи велики като Илинден, не може всичко да е изгубил само за това, че в историческия си път среща и несполуки. Никой народ само при един напън на силите си не е разрешавал всичките си народностни задачи, не е постигал народностните си идеали. А жертвите свидни, дадени за постигане на народностни идеали, никога не отиват на празно. Напротив, те натрупват най-ценния вековечен капитал на народът, който ги е дал. Тия свидни жертви, колкото са по-големи, толкова са по-скъпи и по-незабравими. Толкова по-ясно и по-надалеко посочват пътя на бъдещето, което се гради не само от едно поколение. Да почерпим от море и сили, от илинденци, като неизменно помним и изпълняваме техния завет. Народи загиват, само когато похабят народностния дух и изневерят народностните си идеали. Похабва се народностния дух, изневерява се народностни идеали, когато преставаме да тачим, величаем и да се гордеем с великите подвизи и прославните личности в нашата история. Народите крепнат и достигат величие, само когато в материалната си мощ прибавят и несъкрушими и народностни дух, вера в Бог, ясно очертан, от всички дълбоко осъзнат и неотклонно следван до осъществяването му народностен идеал за свобода. Да пазим завета на Илинден, за да запазим силата на нашия народностен дух, народностното си съзнание и достоинство, да ги предадем на идващи след нас поколения с пълната им святост, чиста и стихийност. А за останалото, с нас е правдата, с нами е и Бог. Вечна слава на Илинден и на неговите творци!